Двама души загинаха във водния апокалипсис по Южното Черноморие. Вие сте с BTV новините от студиото ни в София. Аз съм Лиляна Боянова. Потреба на бедствието в Бургаско. Аз съм Иван Георгиев. Заради интензивните валежи, паднали в района на Южното Черноморие, които се равняват, забележете, на отделни места, на повече от 4 пъти месечната норма, паднали само в рамките на едно денонощие. Тук десетки къщи, хотели бяха наводнени и част от летуващите по Южното Черноморие намериха автомобилите и караваните си буквално в морето. Бяха прекъснати основни пътни артерии. Два от язовирите в община Царево преливат в този момент. Два моста бяха разрушени. Всъщност спасителните избирателните акции в района на Южното Черноморие изобщо не са прекъсвали в рамките на днешния ден. Буквално в следващите няколко минути се очаква извънреден брифинг на властта, която да отчете свършеното до този момент. Разбира се, ще ви предадем този брифинг на създадения извънреден щаб на живо в нашата емисия. В този час репортерите на BTV са в най-засегнатите точки, а това са къмпингите Нестинарка и Арапя, село Лозенец, разбира се, Царево и прекъснатият път Царево-Ахтопол. Ето и картина на случващото се до този момент. Реките са страшни. Водата е превзела Арапя. Опитахме се сутринта да помогнем на хора от големия плаж, които дойдоха при нас. Да ги приютим, бяха боси и с малки деца. Стаите са пълни, първи етаж целе. Вънка, вътре няма никаква разлика. Не знам просто как ще се оправиме. Аз не мога да разбера от държавата какво се случва и какви са последващите действия. Посока Ахтопол, мост буквално не съществува. Този мост не може да бъде използван вече. И очакваме водата да се изтече към морето, за да изведем всички от тела. От община Царево, както вече съобщи, бяха евакуирани поне 130 човека. Всъщност в рамките на изминалото денонощие най-много сигнали за бедстващи хора бяха подадени именно от там. Деда Цветкова е на един от мостовете край Царево, където двама души загубиха живота си. Леда, какво знаем до този момент? Здравейте, за съжаление, да, въпреки че дъжда спря, бедственото положение тук в Царево остава, а ние се намираме на мястото, където водното бедствие взе своите първи две жертви. Става дума за мъж и жена. Поне потвърдена информация, те са минавали с автомобил по този мост, който може да видите, а приливната вълна ги помита заедно с автомобила. Хората разказват, че 20-30 метра след този мост, след морето, в момента тече и издирвателна акция тук в района. Има и тежка техника, която разчиства. Сами може да видите, че огражденията около моста са разкъсани. Вижда се пометена каравана, автомобил, както и един автобус. Не знам дали с оператора Борислав Мавров успяваме да ви покажем, но зад тези неща всъщност има още пометени автомобили. По непотвърдена информация се издирва и още една жена. Не е ясно дали тя е била в района, дали е била на същото място. Както може да видите, водата тук се отеква, но ситуацията продължава да е критична. Както казах, на място има екипи и на пожарната, които вече слязоха надолу към дерето, тъй като в момента тече издирвателна операция. Както може да видите, ситуацията тук е критична и към още един сюжет, който следим през целия ден. Децата пък от Пловдив, които бяха блокирани на къмпинг Нестинарка, вече се извозват към други хотели. Леда Цветкова и Борислав Мавров от моста, на който двама души, за съжаление, загубиха живота си след наводнението тук през изминалото денонощие. Една от другите най-засегнати точки е къмпинг Арапя. Елеонора Дъбова е там. Каква е ситуацията при теб, Ели? Здравейте, наш екип успя да стигне до къмпинг Арапя. Тук обстановката остава критична.
каравани и коли са под вода, няма ток, обхватът се губи на места. Хората са изключително разтревожени. По техни разкази, съседни и малки язовири са преляли от силните дъждове и буквално са заляли къмпинга. По пътя срещнахме много хора, които са дошли, за да проверят къде са се озовали караваните им. Проблем в момента са високите води, заради които придвижването е трудно. Има отворени шахти, които са опасни и не се виждат от количеството в вода. В морето има завлечени каравани, автомобили и домакински уреди. Отново по разказ на хората тази сутрин, двама души са били спасени от каравана, която е била завлечена навътре в морето. Разказваме още във видеото. Положението е бедствено, а вътре в морето плуват каравани, коли, така е от сутринта. Почивката на Елена Тодева е трябвало да приключи в четвъртък, но се оказва в капан. Аз не знам, вие виждате ли в момента за какви вълни става въпрос, тук е много страшно. Някои от почиващите остават без каравани и кемпери и сега търсят къде да посрещнат нощта. Има нужда от трактори и нещо, което да помогнат, за да се издърпат всички тия каравани, които все още не са влезнали навътре в морето, но много каравани потънаха, страшно много каравани потънаха. Според собственика на бунгала кораба, където е отседнала и Елена, най-лошото е отминало. Има ток и вода. Комуникациите не са прекъсвали. Значи от тук от тераста виждам три коли в момента в морето и мисля, че още две, които са потънали. Каравани сигурно около 7-8, може би 10, които част от тях се разпаднаха и ги изхвърли на брега. А има ли хора вътре? Не, хора няма. Хората си помагат, опитват да приютят и тези, които няма къде да прекарат нощта на Арапя. Опитахме се сутринта да помогнем на хора от големия плаж, които дойдоха при нас, да ги приютим. Бяха боси с малки деца. Караваната им беше под вода. Казаха, че буквално за 5 минути нивото се е покачило 20 см до почти метър вътре в самата каравана. Други изчакват преди да тръгнат на път. Не знаят дали пътищата са проходими. Нещо неописуемо, просто нямам думи. За първи път ли се случва? Да. Тук поне от 10 години идваме. Ето, колата ми вече в съседния двор, цял ден е под вода. На два пъти дойде голяма вода. В момента, в който спреше дъжда, не когато валеше. Първият път беше на метър, втория път мина метър и половина вода. И ми обясняват, че от дъжда не е от дъжда. Местните не помнят подобно бедствие в този регион. Кметството в Лозенец беше превърнато в импровизиран евакуационен център. Румен Скрински е там. Румене, към теб. Здравейте! Потоп в село Лозенец по Черноморието. Аз се намирам в един от най-пострадалите хотели в ниската част на селото, на улица Мизия. Това е най-ниската улица в село Лозенец, където има поредица от хотели, които са с наводнени приземни етажи. Може да видите сега оператора Добромир Иванов, ще ви покаже докъде стигаше днес през деня водата тук в хотела, буквално до колене. Целият тук приземен етаж на този хотел вече не използва. Нито покъшнина, нито одеяла, нито столове, нито гардероби, нито техника. Всичко е под вода. Хората през целия ден абсолютно сами с кофи, с подръчни материали се опитваха какво могат да направят, за да извадят водата от тук. Но надеждите бяха, разбира се, да спре дъжда, тъй като шахтите отвън бяха буквално затлачени и не можеха да поемат целият поток от водата тук. По-рано в село Лозенец. Те ни казаха, че около 50 души са били изведени от различни хотели, които са били настанени на приземни етажи. Настанени са в съседни хотели. Общината се е погрижила те да имат храна и вода. Всички са добре. Важно е да кажем, че няма пострадали хора. Но тук целият първи етаж на този хотел е абсолютно неизползваем. Трябва да кажем, че тук в хотела има все още гости. От над 12 часа тук няма електричество.
количество няма топла вода, а местните власти казаха за BTV, че от утре ще започнат екипи на пожарна безопасност и защита на населението да помагат за отводняване на различните приземни етажи. За щастие, добрата новина от Лозенец е, че дъждът малко по-рано, буквално преди час, вече спря, но ви предлагам да видим сега обобщението. Просто пристигна на вълна. Колите ни първоначално бяха с 3-4 пръста вода от земята, след което в рамките на около половин час до един час моята кола тя започна да се отмества и се спрява в едно дърво. Екип от Царево. С две пожарни изкараха първо децата, след това жените и накрая нас. В момента сме в местото. Тук има други хора, които също са евакуирани от региона, където беше най-лошо положението. И все още не знам какво ще се случва тук натам. Всеки трябва да намери решение на проблема и къде да отседне или съответно да се спаси. Но лошото е, че достъпът до село Лозенец е ограничен от тях. Сега трябва да търсим вариант някой да ни извози автомобилите, които от наши близки разбрахме, че вече не са годни за употреба и да се търсим транспорт да се приберем. Вънка, вътре няма никаква разлика в нивото на водата. Просто трагедия от всякъде. И това всичко са дължи на запушени шахти, на кой му миришва шахтата е запушил пред хотела. Положението при нас е бедствено. Не знам просто как ще се оправиме. И всичко, целият долу етаж, всичко е потънало в вода. Ситуацията в село Лозенец вече почти е овладяна. Има много хотели обаче, които са наводнени. Няма бедстващи хора. Помогнали сме на всички. Хотелите са наводнени. Очакваме пожарните екипи утре да почнем да отводняваме къщи и хотели. Ще има ли някакво обезщетение за хората, които са собственици? Не мога да ви кажа. Това вече е община Царево. Ние сме вместо спорствата на разпределите. Както може да видите, ето с такива ламарини хората през целия ден тук, доброволци, отпушваха ето тази шахта в село Лозенец, защото непосредствено от нея бликаше вода и тя наводняваше ето този приземен етаж на хотел тук. Ето с подобни шалтета, с различни барбарони, с дъски и с каквото общо взето имаше под ръка, хората се опитваха по някакъв начин да се защитят от придошлите води на реката, която буквално се сливаше ето тук с морето в съседство. Това е улица Мизия, една от най-низките части на село Лозенец. В съседство има хотел с басейн, чиято вода буквално се събираше тук на локви. Но за щастие, когато вече дъжда спря, водата тук се оттече, но хората продължават да се справят сами с отводняването. Казах ви, аварийни екипи ще дойдат едва утре да отводняват различните ниски приземни етажи, а от кметството в село Лозенец казаха, че хората трябва пък да си търсят, ако въобще е възможно, обезщетения в община Царево. Разговаряхме с много хора, които разказаха, че техните коли буквално са плували тук и ги видяхме пред кметството на село Царево да търсят помощ от общината. Така че това е ситуацията към момента. В Лозенец положението за щастие се нормализира. Още веднъж, няма пострадали хора, всички, които са били изведени от ниските етажи, са настанени. Част от хората, които през целия ден си бяха по хотелите, сега вече излязоха на вечерна разходка. Румен Скрински следи ситуацията за нас в Лозенец. Румене, благодарим ти. Доброволци от близките населени места се насочват към най-засегнатите от бедствието точки, за да подадат ръка в помощ на тези, които най-много се нуждаят от нея в този момент. Сред тях е и Здравко Василев, който в този момент се намира в Царево. Ето какво сподели той пред екипа на BTV. Това, което виждате от кадрите, това е устието на река Караагач, но сега искам да ви покажа нещо по-интересно, нещо, което е по-важно, именно евакуирането на децата, които бяха пострадали в хотела тук долу на Нестинарка. Всичко върви по план, децата са спокойни, претварват се от един на друг автобус.
не искат да говорят за това, което се е случило, но децата определено са спокойни и организацията е много добра. Намирам се също така на място, където е прекъснат главния път между Царево и Ахтопол. Моста скоро няма да се възстанови, но виждам, че общината е създала временен заобиколен път, който явно доста дълго време ще се използва. Докато пътувах насам, имаше доста екипи на пътното, доста техника е докарана. И едно от нещата, които много ме притесни, всъщност, които видях на моста на река Караагач, че една от колоните е подкопана и там работиха няколко екипа, дано всичко да е наред. Водното бедствие отнесе пътища и мостове, а населени места останаха откъснати от света. Йордан Фотев сега с още информация. Здравейте, аз се намирам на изхода на Царево, посока юг. Ето, това зад мен е главният път за Варвара, Ахтопол и Синеморец. Той е затворен и непроходим. Виждате този масивен мост, който от напора на водата буквално е отнесен. Възможно е всеки момент напълно да рухне. Отдолу под моста минава дере, което в момента изглежда като пълноводна река. Има големи дървета, които са повалени от водата. Тук в района има и една малка ферма. Преди малко разговарях с... Йордан Фотев, ще чуе малко по-късно. Сега се пренасим в Царево, където говори премиерът академик Денков. Този регион. Те не са само в България. Подобни тежки валежи имаше в съседните Гърция и Турция. За съжаление и в трите държави имаме жертви, включително и тук в България. В момента имаме подадени сигнали за трима липсващи човека. Двама загинали, но не можем да кажем още дали тези двама загинали са част от, нали, свързани с тези трима човека. Така че общата бройка те първа трябва да я уточним, но поне няколко човека, за съжаление, са загубили живота си. Става дума за тук в Царево. Хора изчезнали има ли, за които те първа ще се установява? Къде са освен тези три? Казвам, че трима човека има сигнали, за други хора няма. Имаше информация за деца, които така се чувстваха застрашени. Проверихме. Децата са в безопасност, по високите етажи са, долу е наводнено в приземията на хотела, но това не представлява опасност. Има ли блокирани хора? Не, няма блокирали хора. Това, което може би така създава известно напрежение, спряно електричеството, тъй като има опасност от токови удари, опасност за живота на хората, ако се пусне, без да са отводнени сградите, ако се пусне ток. В колко населени места няма ток? Договорката в момента с EVN е да изчакат, да си изтегли водата. Това няма да стане тази вечер, няма да стане през нощта. Утре, сутринта, през деня ще се подаде сигнал, кога е безопасно, в кои точно региони, за да се пусне ток. Колко хора са били евакуирани? До този момент колко са евакуирани? Евакуирани в смисъл хората, които са били по плажните ивици, по къмпингите, всичките в момента се намират в безопасност. Ето тук казва, и аз бих оставил и кмета на Царево, на общината, да представи по-подробна информация. Пак казвам, важното е, че хората са в безопасност вече. Само да довърша още с малко информация. От Националния институт по метеорология и хидрология казаха, че очакват спиране на валежите, не очакват съществени валежи от тук нататък. Тоест, следващите часове водата ще се оттича, но терена е сложен и това също ще отнеме време. Искам да кажа три важни съобщения. Първото е, следващите 48 часа никой в този регион да не влиза в морето. Морето е изключително опасно, замърсено, бурно. Така че всеки, който влиза във водата, всъщност създава риски за себе си и за други хора, които биха тръгнали да го спасяват. Второ, водата в мрежата в момента е замърсена заради големите валежи, нарушена е чистотата, затова трябва да се изчака. Следващите отново 1-2 дни ще се правят проби
и трябва да излезе официално съобщение от ВИК, че водата е безопасна за пиене. Сега може да се използва само и единствено за битови нужди. И трето, очакваме доброволци, които пътуват насам. Молбата е, призива, задължението е всички тези доброволци да минат през щаба в Царево, който е организиран, така че да се знае кой какво прави и къде би бил най-полезен, за да не се създава хаос в дейностите. Има ли откъснати населени места в момента? Има в момента нарушени мостове, които са откъснали няколко от населените места на юг. Обсъждахме и маршрути, които могат да се използват, но трябва да се види утре сутринта какво е положението с нивото на водата, за да е ясно какво може да се използва. Каква е ролята на държавата в тази? Аз бих искал да дам думата и на кмета на общината. Това е много важно да кажете държавата. Бърза ли е вашата реакция? Те първа какво ще направите? Доброволците са ясни, но все пак важно е да се намесите по всички възможни начин. След като сме тук с заместник министъра на вътрешните работи, заместник министъра на труда и социалната политика, заместник министъра на околната среда и водите, очевидно правим това, което можем. Областният управител е тук още от сутринта, заедно с кмета на общината работят заедно. Така че нека да не делим в момента кой какво прави. Нека да мине всичко и тогава ще правим анализ кой кога и на време е бил. Това, което мога да кажа, че реагирахме при първата възможност, в която беше ясно какво може да се направи. Не съм обяснил още, защото очаквам и другите да го направят, за храната, която се осигурява, за водата, която се осигурява. Нека всички да работим заедно, пък после да се делим кой какво е свършил. Обсъдихте ли обаче какви са причините? Само дъждовете ли? Или защото се чуха и критики за това, че отново говорим за непочистени корита на реките, замърсявания и така нататък? Абсолютно категорично. В този случай става дума за изключително количество валежи, което много рядко се случва. Няма никакви индикации, че проблемите са като тези, които сме имали в други случаи. Просто терена е такъв, че като вали в големи количества, по билата се стича и оттам си тръгва по пътя реката и докъдето стигна залива. Имате ли вече сигнали? Не все още. Имате ли вече сигнали за хора, които ще се нуждаят от финансова помощ, за да им бъде помогнато и държавата готова ли е да помогне? Да, знаете, че има няколко възможности. Отново бяха обяснени от Министерството на труда и социалната политика. Едната е свързана с нарушаване на сградите там, където живеят хората. Помощта е до 1512 лева еднократно и отделно има друга помощ, която е свързана с уреди, електрически и други покъщнина, която е повредена. Там е допълнително до 2500 лева. По този начин бяха подпомогнати хора в Северозападна България при дъждовете, които бяха по-рано през годината. Така че същата е системата, тук са вече, изчакват да се оттече водата, защото за да тръгнат представителите на Социалното министерство, трябва да бъдат в безопасност те самите, за да почнат да помагат на хората, да си попълват документите, за да могат в рамките на 1-2 месеца да получат съответната подкрепа. За мъж и жена ли става въпрос, само да уточним, загиналите? Тези, които са загинали, информацията е за един мъж и за една жена. Изчезналите са две жени и един мъж. Има ли затворени пътища в момента? Днес се излязоха реки от коритата си. Има ли в момента такива по-особени участъци? Там, където има отнесени мостове, съответно е прекъсната връзката. Имаше наводнени пътища, по които с джиповете можеше да се мине, но с леки автомобили би било проблем, но водата се оттича в момента, така че предполагам, че скоро навсякъде, освен при нарушените мостове, ще бъде проходимо. Най-опасните езовири, които следите с повишено внимание? Тук в региона се оказа, че няма язовири, които да създават непосредствена опасност. Обсъждахме два язовира, има сравнително малки, но там няма непосредствена опасност. Включени са помпите, работят, не се очакват проблеми с по тях. Господин Лапчев, знаете ли колко хора са били евакуирани от населените места в община Царево? Първо искам да благодаря на господин премиера за това, че се отзовава веднага и най-вече на
противопожарната служба, на гранична полиция, на ОДЕ, МВР, Бургас. Те много бързо влязоха в този щаб, който организирахме сутринта и наистина благодарение на изключителната стиковка успяхме много бързо да помогнем на много хора. Повече от 100 човека са евакуирани. Евакуацията е направена благодарение на бързата локация на всички от тези, които са се чувствали застрашени. Това, което и господин премиера каза, опасенията за деца, искам да кажа, че още от сутринта следим всеки един случай, в който касае деца. Категорично те са на безопасно място, категорично е подсигурено от тяхната топла храна, както и вода, подслонени са, нахранени, така че мисля, че родителите на тези деца могат да са спокойни. Имаше множество сигнали от местности, които не мога да кажа, че са населени места. Говоря за Дюнивгел, за Рапя, за Оазис. Факт, че най-много сигнали пристигнаха от Рапя, когато противопожарните служби успяха да стигнат, тъй като наистина нивото на водата беше. Уважаеми зрители, чухме брифинг след заседанието на извънредния кризисен щаб, който беше създаден от властите в Царево. За съжаление, министър-председателят академик Денков потвърди смъртта на двама души, мъж и жена. Също така беше потвърдена информацията, че трима души все още се издирват. Три много важни съобщения от властите. Първо, никой да не влиза в морето, особено в района на Южното Черноморие, защото, както може и виждате, и зад гърба ми морето е изключително бурно заради поривите на вятъра, достигащи 60 км в час. Освен това, водата е силно замърсена. Водата е замърсена и във водопроводната мрежа, и в този момент водата, която тече от чешмите на хората, особено в района на Южното Черноморие, не е годна за пиене. Очаква се информация от ВИК, кога тя отново ще може да бъде използвана. За това за сега може да бъде използвана само за битови нужди. И трето важно съобщение. Всички тези доброволци, които в този момент гледат нашите новини и ще се насочат през следващите часове и дни към най-засегнатите райони от цялата страна, трябва преди това да минат през общината в Царево, за да бъдат съгласувани техните действия с властите на място, за да не се стига до застрашаване живота на още хора. Това беше казано до този момент от брифинга на властите. Всичко за това, което беше съобщено, може да прочетете малко по-късно и на нашия сайт. На този етап не може да се стигне с автомобили до Нестинарка. Стотиците почиващи там има ток, вода и храна. Това зави специално за BTV Димитър Йовнов, който е собственик на хотел в Царево. По думите му, обстановката бавно, но все пак се нормализира и трябва да се изчака водата да се отдръпне. Общо взето положението е бедствено. Смятайте за какво бедствие става, просто че бетонен мост да не издържи. Мостовете са си паднали. Директно са си срутени, водата ги е съборила. Мога да ви покажа пътя, да, до който се стига до Нестинарка в момента. Мога да, по един черен път с джип се минава, понеже моста на главния път, който е до Нестинарка, е паднал. Моста от града към Нестинарка също е паднал. И общо взето се минава по един черен път. Абсолютно всеки в момента е навън с всички възможни автомобили, средства, камиони, джипове, всичко е навънка. Целият град се е отзовал. Водата се очаква да се оттегли не само в Нестинарка, но и във всички засегнати места. Както разбрахме от думите на министър-председателя Денков, електричеството на тези места, на които къщи и хотели са наводнени, е спряно заради опасността от токови удари при съприкосновение с водата. Пускането на електричеството със сигурност няма да се случи до утре. На фона на всичко казано и показано до този момент са естествени опасенията на хората тук от нови валежи. Ще потърсим отговор на този въпрос сега, Иване. Към теб ще се върнем след минути. При мен вече в студиото е климатологът професор Георги Радчев. Здравейте! Здравейте! Да успокоим хората. Ще спре ли да вали и кога? Вече спря да вали от няколко часа и близката седмица няма условия за валеж. И то, не дай си Боже, такъв. Няма никакви условия за валеж не само по Южното Черноморие, но и в останалата част на България. Това нещо, което показах сутринта, е
от събота. Знае се за тази обстановка. Този хубав циклон, заедно с антициклона, образува тази контактна зона точно тук, на южното ни Черноморие. На синоптичните карти много добре се вижда как се образуват тези големи бели пуканки, за да може да вали продължение на часове тропичен дъжд. Тропичен дъжд. И Иван каза 4 пъти месечната норма. За Царево е 8 пъти месечната норма. И всичко това се излива от нощес, от към 12 часа до сега, до 4-5 часа след обед. Няма съоръжение, което да устои на тази вода. Тя вече се е отекла. Повтарям, няма да става, няма да вали и ще става все по-топло и по-топло. Предполагам, че до няколко дни и морето ще се успокои съвсем, така че няма основания за безпокойство, поне по отношение на валежите. Но по-важното е, че за малко щяхме да подобрим националния си рекорд по изваляване. Премиера каза по време на брифинга на кризисния щаб изключителни количества валежи. Абсолютно е прав и аз мога да потвърда кости 330 мм. Това е сезонна норма. И то за, не за Черноморието. А Царево, което практически най-сериозно пострадало, има до този момент 306 литра на квадратен метър. Утре ще излязат окончателните данни и ще видиме. Това, което се вижда, е реалността, която така или иначе сега да се връщаме непочистени корита. Уникално е количеството валеж, но не съм много съгласен, че това не е виждано от 50 години. Ще върна местните жители само 1994 година, когато валежите са били повече. Но ние имаме инфраструктура, която вече няма как да бъде предпазена. Благодаря ви. На финал още веднъж да повторим. Валежите спират и в следващите дни повече няма да вали, поне в тези количества. Повече слънце и топлина, всичко това ще изсъхне. Благодаря ви за това участие в BTV новините. Климатолога професор Георги Рачев. Още за времето в прогнозата с Боби Лазаров в края на емисията. А сега, към останалото водещо днес, отново протест пред МВР, след като пиян шофьор помете и уби 15-годишно момче на пешеходна пътека в София. Днес съдът остави задържания в арест. Още от Диана Теодосиева сега. Здравей! Здравейте! И днес 10 хора са причастни към трагедията с 15-годишното момче, което беше пометено на пешеходна пътека от пиян шофьор. Се събраха пред сградата на Министерството на вътрешните работи. Те направиха шествие от МВР тук до мястото на трагедията, пешеходната пътека на улица Гурко. На място беше и сестрата на момчето. Тя призова за по-строги мерки, за повече контрол и отговорност в обществото. Днес и учителите на момчето също излязоха с емоционален призив, а съдът остави обвиняемият Петър Тодоров в ареста, въпреки исканията на неговият адвокат за по-лека мярка. Те взеха предвид това, че в кръвта му има наличие на алкохол 2,1 промила, както и високата скорост, която се е движил от 88 км в час. Ето и подробностите. С минута мълчание започна и днес протеста в памет на загиналото 15-годишно момче. Пред сградата на МВР дойде и семейството му. Трябва да предотвратим убийствата от психологията, от психиката на човека, от техния морал, от тяхното виждане как трябва да се живее, от липсата на корупция. Само така може цялостно да се изкорени това безхаберие в държавата. Цялостно трябва да се изкорени. Пред съда шофьорът, блъснал и убил на пътя 15-годишно дете, заяви, че много съжалява за случилото се. Магистратите обаче решиха Петър Тодоров да остане в ареста. Да обърна внимание на факта, че още само от началото е оказано необходимо от съдействие на органите на държавната власт за досежно разкриване на обективната истина. Тоест, изрично заяви абсолютна подкрепа по отношение на действията във връзка с конкретния случай. Ще се намираме на фаза самото начало, няма обследване от държавата по един аспект и на тази база, на тази основа, нека да я чакаме, ако вече не. От съда уточниха, че дали извършеното престъпление е с евентуален умисъл, ще бъде установено в хода на разследването. А със сълзи в очите, цялото ръководство на 32-ро училище се събра в памет на загиналото 15-годишно дете. Аз съм класен ръководител и на неговата сестра. Ще направим всичко възможно, тя и нейното семейство, да знаят, че ние сме с тях. Че те не са сами. Това са нашите деца. Той е прекрасен човек.
защото за мен той ще си остане прекрасен човек, не мога да кажа в минало време. През май на учителите в 32-ро училище им се налага да преживеят още една трагедия. Явор, който загина на булевард Сливница, заедно със своята годеница, също е техен възпитаник. Явор и Филип са едни прекрасни млади хора. За съжаление, да, те няма да станат бащи никога. Невероятна е ситуацията изобщо в София град, но не само в държавата. Това безумие трябва да се спре. Учителите организират чести на 14 септември в памет на загиналите на пътя деца. Това убийство на млади хора трябва да спре незабавно. Ние призоваваме всички институции на 14 септември в 6 часа да почетат по някакъв начин паметта на всички загинали хора по пътищата. Решението на съда за мярката на Тодоров може да бъде обжалвано пред Софийския апелативен съд на 14 септември. Софийският апелативен съд пусна под домашен арест Васил Божков по делото, свързано с хазартния му бизнес. Мария Ванкова с подробностите. Апелативният съд промени мярката на Васил Божков по така нареченото хазартно дело и от задържане под стража тя премина в домашен арест. Спазването на мярката ще се следи с електронна гривна, която Божков ще трябва да носи. Рано тази сутрин тук в съдебната палата имаше и политически привърженици на Божков, които бяха тук с плакати и го аплодираха при влизането и излизането му от съдебната зала. Обвиняемият бизнесмен беше посрещнат от симпатизанти с аплодисменти пред съдебната зала. Пред съда защитата му поиска по-лека мярка по делото, свързано с хазартния му бизнес. По него са му повдигнати няколко обвинения – за създаване и ръководене на организирана престъпна група, изнудване, подкуп, длъжностни престъпления. Акта на съда е домашен арест, окончателен, влиза в сила и същия следва да бъде изпълнен още днес след получаването му в органите на Главна дирекция охрана и ГДИН. Според Софийския апелативен съд е налице обосновано предположение за виновността на Божков за по-голямата част от престъпленията, за които е привлечен към наказателна отговорност. Магистратите отчитат, че съществува опасност за укриването му, но тя вече е по-малка. Божков ще носи електронна гривна, с която ще се следи спазването на мярката. Междувременно прокуратурата внесе искане за най-тежката мярка задържане под стража по друго дело срещу Божков за криминални престъпления, сред които убийство и изнасилване. Но след като стана ясно, че апелативният съд оставя бизнесмена под домашен арест, прокуратурата оттегли внесената мярка. Някой желаеше сигурно да бъде в арест, защото аз по друг начин не мога да си го обясня. Тези изчаквания, първото едното дело, после второто дело, логично беше за мен, примерно криминалното наречено, което е за мен и за всеки един от вас е най-тежкото, защото там нали, има опити за убийство и така нататък, то да бъде внесено първо. Обаче, както виждате, редът се промени. Срещу Васил Божков има и трето дело, свързано с притежание на културно-исторически ценности. По него вчера прокуратурата е поискала мярка парична гаранция от 1,5 млн. лева. Защитата му ще обжалва. Ако бяхте видели тома с обезпеченията, наложено от Компи, за какви имоти става въпроси, за какви сметки, навсякъде той е блокиран, малко трудно ще бъде в конкретния момент да се внесе тази сума. Васил Божков отказа да говори пред медиите. Близките, сред които и синът му, които бяха пред залата, също запазиха мълчание. Забити ви новините, Мария Ванкова. Отлични отговори така председателите на двете комисии в Европейския парламент по изследвания и енергетика и по култура и образование определиха изслушването на Илияна Иванова, българския кандидат за еврокомисар. Интересът надмина очакванията. Каква е причината? Десислава Минчева проследи изслушването. Здравейте! Неочаквано, само година преди края на мандата на Европейската комисия, четирима основни еврокомисари напускат постовете си тук в Брюксел, за да опитат да вземат ключови ръководни позиции в собствените си страни. А заместниците им трябва задължително да бъдат одобрени от евродепутатите. Изслушването на Илияна Иванова е първото, но неминуемо ще послужи за пример за следващите. Затова и днес залата беше пълна с познати лица от всички европейски институции.
Илияна Иванова говори днес на 4 езика – български, английски, немски и френски. Европа има сериозен новаторски потенциал, но изостава с финансирането на нови технологии. Посочи тя като един от основните проблеми за ресора, за който кандидатства. But where are we in the global picture? Къде сме в глобалната картина? Европа има най-добрите изследователи и иноватори в света. Подкрепяме ги в областта на високите технологии. Те се превръщат в европейски компании за милиони, милиарди евро. И въпреки това, резултатите ни са частични. Инвестициите са под 3% от брутния вътрешен продукт и много под тези на нашите световни конкуренти. Много положително настроени сме, след като видяхме колко задълбочени познания има за този ресор. Отговори отлично на въпросите. Добра самоувереност, добри познания за ресора, много добра комуникационна способност. Утре след обед председателите на политическите групи вероятно ще дадат зелена светлина за финалния вот в Европарламента на 12 септември за българската кандидатура за европейски комисар. Разделяме се на закратко. Заводния апокалипсис на юг. Разказваме отново на живо след малко в емисията. Останете с нас.